Усещам, че това видео ще бъде един истински мишмаш, но добре дошли в него. Това е Оскар. Кажи здравей на YouTube. Кажи здравей на нашите хора, които ни гледат. Това е едно от най-сладките пухчета в къщи. Може да не ме облизваш, гримирах се специално за видеото. Кажи здравейте! Здравейте! Това е моето момиче! Ох, много е вкусно. Не реагирайте така, сякаш отглеждаме динозаври. Снимай дей! Останах без дъх, докато говоря. Здравейте и добре дошли в моя канал. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Елена и съм на 29 години. Живея в Англия от 2013 година и това, с което се занимавам тук, е да правя торти по поръчка и по-специално детски такива за празници като рождени дни, погачи, прощапулник и все такива страхотни поводи. Това е нещото, което обичам да правя, това е нещо, което ме зарежда. Работата с страхотни, положителни, усмихнати хора още повече ме зарежда. Дори когато нямам време да спя, да се храня, умората, която усещаме от тази приятната умора, защото когато правиш това, което обичаш, не го усещаш като работа, а като удоволствие. Родом съм от град Каварна. Това е едно много малко градче. Намира се на 60 км от Варна. Винаги когато се запознавам с някого, така понасочвам къде се намира, защото града наистина е много малък. Не всеки знае къде се намира. А Варна е по-голям град и е по-насочващ. Моите първи 7 години от детството ми съм живяла на село, в село Свети Никола, при моите баба и дядо. Те са ме отгледали до 7 годишна възраст. Мога да кажа, че имах едно толкова безгрижно, толкова весело детство, което до ден днешен се спомням, все едно е било вчера. Толкова пъстро, толкова ярко, все едно буквално вчера съм го преживяла. Моите баба и дядо винаги, макар и вече да не са сред нас, винаги ще са в сърцето ми, винаги много ще ги обичам. И те винаги ще бъдат моя пример за това как трябва да изглежда едно истинско семейство. Така съм го запомнила, така го усещам, просто наистина винаги са били моя пример. Моите родители са се развели, когато съм била много мъничка, на няколко месеца. Аз съм останала при моята майка, която безкрайно много обичам. Много ми липсва и наистина се надявам скоро да успеем да се видим, тъй като ние живеем в различни държави. Пропуснах да кажа, че съм зодия Дева. Мога да кажа най-хубавата зодия. Да не звучи като реклама, но наистина сме си най-хубавата зодия. Родена съм през септември, така че съм от септемврийските деви. Аз вярвам в зодии, вярвам определено в това, че дадена зодия определя чертите от характера. Разбира се, винаги има и някакви малки изключения, но наистина безкрайно много харесвам зодията си, харесвам хората от тази зодия. Моя приятел също е зодия Дева, но той е на границата с звезди и мога да кажа, че е малко 50 на 50, хванал е и от двете зодии. Продължавам с фактите за мен. Какво обичам да правя в свободното си време? Обожавам разходките сред природата, независимо дали ще бъде в гори, планини, морета. Просто обожавам да се разхождам сред природата. Това ме зарежда страшно много. Не харесвам висението безцелно по молове. Това определено не е моето нещо. Ако имам да си купувам едно, две, 10 неща, предпочитам да отделя някакво време да отида да си ги купя точно това, за което съм отишла и след това просто да се прибера. Бих казала, че съм повече човек, който обича да е сред природата. Както вече ви казах, обичам да ходя на разходки по гори. Просто да съм навън, не обичам да се затварям толкова по молове, някакси за мен едно и също, една и съща стока, не е моето честно казано. Та да.
Нещо друго, което обожавам да правя, това е да спя. Имам чувството, че не съм като нормалните хора, на които им стигат 8 часа сън. Ако не спя 10 часа, просто на другия ден съм като зомби. Не съм на себе си, не съм чак толкова адекватна, ниче иначе много съм. Имаме 3 домашни любимеца. Не реагирайте така, сякаш отглеждаме динозаври. Вече познавам такива хора, които като чуят, че имаме толкова домашни любимци, изпадат в някакъв абсолютен ужас. Ама как 3 домашни любимеца? Да, имаме 2 кученца от породата Шицу, обожавам ги. И имаме един персийски котарак, казва се Пабо. Кученцата се казват Самар и Оскар. Някъде тук ще оставя техни снимки, за да ги видите, или просто ще включа кадри, в които ще ви ги покажа. Много са сладки. Това са най-милите създания, които познавам. Много интересен факт за мен е, че точно преди 3 години аз изпитвах панически страх от кучета, нещо, че в момента имам 2. Да, много ме беше страх от кучета. Случвало се да буквално да заобикалям през улици, квартали, само и само да се размина с малко пинчерче, което няма как да ме изяде, но явно в моята представа тогава е било така. Как премина страха ми от кучета? На мой приятел, братовчет му, който живее в Лондон, веднъж бяхме в тях на гости. Те имаха тогава Джак Расел на име Майло. Кученцето просто дойде при мен, седна в мен, аз го погалих и от този момент нататък някакси това куче ми показа, че няма от какво да се страхувам, че не всички кучета са агресивни, злобни, и от този момент нататък аз просто преодолях страха си и много си бях харесала породата Кавапо. Много са сладки, до ден днешен много искам такова куче, но няма как да имам 3 кучета, така че това нещо в себе си го спирам от всякъде за момента. Да, много исках такова кученце, но цената им, честно казано, беше доста висока преди време. Сега не съм ги проверявала как съм. Впоследствие решихме да си вземем Шицу, тъй като мой приятел, най-добрият приятел от България, Кирил, обичам те, да знаеш. Той си има 2 шицута, женски, Сузи и Джени. Също така, първа братовчетка на моя приятел има Шицу и когато съм се срещала с тях, съм виждала колко са любвеобилни, колко са милички, колко искат просто да си те обичат, и си казах, край, това е моята порода. И всъщност по време на пандемията се бяхме прибрали за цяла година в България и на третия ден от нашето прибиране ние вече си бяхме взели Самар. Друг факт за мен е, че аз никога не забелязвам хората как изглеждат, когато се запознавам с тях. Никога не забелязвам дали човек е слаб, дебел, с какво е облечен, дали е грозен, красив. По принцип за мен грозни хора няма. Винаги има нещо красиво от човека. И всъщност, ако говорим за чисто визуално, чисто физически, ако човек е красив, на мен лично ми се е случвало да се запознавам с такива хора и в следващия момент, когато ми заговорят, някак си тази визия се изпарява. Имам чувството, че първо всъщност красотата идва от нас самите вътре и след това тя излиза навън. И ако ние душевно сме лоши хора, ако по някакъв начин мислим негативно, независимо как изглеждаме, независимо как сме облечени и какво материално ние имаме, ние не сме красиви хора. Поне аз по този начин ги виждам нещата, а не чисто на физическо ниво. Не харесвам материални хора до степен, в която са способни за дадено материално нещо да загърбят отношения, да загърбят приятелство, да загърбят собствената си ценностна система и морал. Не харесвам такива хора. Защото аз съм на мнение, че всяко материално нещо е посредствено. Днес можеш да го имаш, утре можеш да го нямаш. Но по-важно е какъв човек си ти отвътре. Извинявам се за шума, това е от улицата. Друго нещо, което не харесвам хората, е не харесвам хейтери. Не харесвам хора, които някак си се хранят с
енергията на другите, искат просто на тях да не им е добре, както има една приказка, не е важно на мен да ми е добре, важното е на теб да ти е зле. Ами аз не харесвам такива хора, за мен тези хора нямат никаква ясна цел в живота, за мен те не са щастливи, постоянно гледат какво има в чинията на другия, как той е по-успешен, по-добър, има повече материални придобивки от него и за това те го мразят. Хора, не бъдете такива, няма никакъв смисъл от това. Това не ви носи нищо. Времето си минава, годините си минават и в един момент се обръщаш и всъщност от толкова много негативни чувства и от това да си бил зает с живота на другите, ти не си постигнал нищо. Просто не бъдете такива, съсредоточете се във вашия живот, съсредоточете се в това вие да бъдете успешни, не да се сравнявате с другите, не по някакъв начин да завиждате защо той е по-добър и успешен от вас, защото това е дей от вашата енергия, от вашето време и вие нищо не постигате. Просто наистина се опитайте това чувство в себе си да го спрете по някакъв начин, на всяка цена, защото никак не е полезно. Нито за вас, нито за околните и всъщност така вие не привличате към вас приятели, не привличате нищо положително в живота си. Аз много силно вярвам, че каквото човек излъчва, това и привлича към себе си. Затова аз винаги се стремя по някакъв начин да бъда на първо място добър човек, на второ място да мога да се поставям на мястото на другия. Винаги преди да направя дадено нещо, да речем в някакви взаимоотношения, аз винаги първо се замислям, ако аз съм на място на този човек, на мен дали би ми било приятно. Това според мен е изключително важно, да можем да се поставяме на мястото на другите. И нещото, което винаги ме е водило напред в отношенията ми с другите, независимо дали познавам някой от дълго време или се запознавам с него днес, аз винаги си казвам, отнасяйте се с хората така, както искате един ден да се отнасят с децата ви. Това е нещо, което на мен много-много ми помага в отношенията с хората и ме насочва как аз трябва да се държа. Не знам дали изглеждам като луда, дали съм единствената, която си го мисли това нещо, но това са моите виждания за живота всъщност и за взаимоотношенията и как трябва ние да се държим с околните. Един друг факт за мен е, че съм много-много самокритична. Буквално мога такива мисли да си вкарам в главата за себе си, че и 100 човека да искат, не могат да ми го направят. Също така съм перфекционист, най-вече в работата си. Опитвам се всичко до последния детайл да бъде съвършено. И въпреки това, отново и отново намирам неща, които си казвам, ето сега тук не е перфектно, аз го виждам. Неща, които общо взето никой друг няма да забележи, но аз ги забелязвам. Това е причината толкова дълго време да отлагам заснемането на точно това видео, защото винаги, ама абсолютно винаги съм си казвала, не, сега трябва да бъда в перфектна форма, в страхотните килограми за мен. Кожата, косата, всичко трябва да ми е идеално, за да мога да запиша първото си видео за YouTube. Това според мен е абсолютна простотия, което съм си го мислила. Радвам се, че се престраших, защото в крайна сметка, ако някой ще ме харесва, то ще ме харесва за това, което съм и със всичките ми неперфектни неща по мен. Никой не е перфектен, но това може би или с възрастта се осъзнава, или с някакви други неща, не знам. Между другото, това видео се опитвам да го снимам може би за 50-ти път. Още преди 3 години направих първия си опит да го заснема, когато стартирах с този канал и когато исках да качвам и рецепти, и влогове. Винаги много съм искала да снимам влогове, но някак си в момента, в който пусна камерата, забивам, просто си едно ме гледат 100 човека.
какво ще виждате от тук нататък в моят YouTube канал. Смятам да качвам седмични влогове всяка неделя или всеки понеделник, според зависи как ще бъдат моите ангажименти, кога ще успявам да монтирам видеята. За момента все още го обмислям и ще го напасна спрямо ангажиментите си. Наистина ми е безкрайно приятно да снимам. Обожавам и да монтирам видеа и не съм го правила от страшно много време. Не знам, последната ми видеорецепта може би е качена преди година, ако не и повече. Така че нямам търпение да сгубя и това видео. Вече имам и един заснет влог от една наша неделна разходка, така че определено имам какво за момента да монтирам и да качвам. И така, мили хора, благодаря ви, ако сте останали до края на това видео с мен. Абонирайте се за канала ми, ако смятате, че съдържанието ми ще ви бъде полезно, приятно и най-вече разтоварващо, защото това е моята цел. Ако с нещо мога по някакъв начин да ви повлияя положително на настроението, много бих се радвала. Също така се надявам, макар и от това кратко, или аз не знам колко ще е кратко това видео, но наистина се надявам да сте успели поне малко да ме опознаете. Така, сега ви оставям и отивам да монтирам това видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до скоро! Oh,